повторимо търсене. Тя тази година беше член на жури. И това не е случайно, защото Брон от 1996 година още блести на гърдите, учители показва голямата любов към балета. И това, че е покорила ето си хора от всякъде, за мен е голямо удоволствие, за да говорим в тази посока. О, Вяра Начева. След като дълги години бяхте премиер солист на Берлинска балет, гастролихте толкова често на столична сцена, обиколихте цяла Европа. Нека да го върнем точно в тази много важна за вас година, както ви потвърди на хоризонта, че спечелихте много приключите на балетната олимпиада в Варна. Да, всъщност, връщайки се назад в годините, за мен това е един много скъп спомен. Всъщност става въпрос за 1990 година. Варна 1990 година, която беше моето първо успешно представяне тук. Когато в младша възраст ми се присъди наградата за специализация в театър в Германия, името на професор Атанас Караев. И по този начин за мен се отвори вратата за международната кариера. Както и държа да подчертая моята огромна благодарност към господин Хикмет Мехмедов, който направи страхотна хореография тогава за мен по българска музика, тракийски Херос, и който също беше отличено за изпълнение на най-добър български състезател, който изпълнява хореография върху българска музика. Да, и това беше тласъка за мен да замина за чужбина, да се реализирам там, и благодаря на Варна, че има. Благодаря на Варна, че е това, което е, и с най-голямо умиление в сърцето си винаги ще поддържам както мога този конкурс, защото за мен е много скъп. Кога си повярва Вяра, че балета е нейното призвание? Балета е нейното настояще и бъдеще. Балета е нейното верио. Кога? Винаги съм го знаела. Не се ли страхувахте в началото? Не, винаги съм го знаела. Това както не напръсти тези сложни хореографни елементи, тези полети на душата, да говорим за внезапните партньорства. Винаги съм го знаела и пак в интерес на истината мога това искрено убеждение да го свържа с Варна. Аз съм от Видин и съвсем малка. Веднъж погледнах, бях много малка и погледнах едно изпълнение на Силви Гелен по телевизията, от тук го предавах. Тя мисля, че играеше класическо Фаде Диона Обер вариация. И след това изпълнение по телевизията казах това нещо. А ние прищяхме от първи ред, точно за Силви Гелен, защото нейната лунна соната беше просто брилянтен миг в историята на конкурса. Скъпите спомени по света, с кои сцени свързват и партньори? Разбира се, с Берлин, родната сцена, втората родна сцена след българската. Там съм направила голяма част от моите най-успешни спектакли. Там за първи път си станцувах моя най-любим балет Лебедово езеро, ролята на Одета Одилия, която така остана като най-впечатляваща и най-успешна в моята кариера. Да, Берлин е сцената, която най-много така имам най-много спомени, и разбира се, винаги трябва да подчертая, че никога не по-малка любовта ми към сцената в София, от Софийската народна опера, и безкрайно благодаря на господин Карталов и на Сара Нора, директор на балета, които винаги са подкрепяли и са ме канили там, за да мога така да изказвам моята любов към публиката, българската, която винаги ще е безгранична според мен. А как подавате своите знания на следващото поколение? Старая се първо да видя тези деца, които обичат балета, и тогава да почна да се занимавам с тях, защото винаги повтарям, че преди всичко най-важно за бъдещото поколение е първо да открият любовта към балета и след това да се почне с голямата работа или с голямата мъка нагоре. Но преди всичко трябва да видя някаква любов, каквато е била в мене, защото знам, без любов към балета, без желание към танца, без отдаване е много трудно нагоре и на все по-нагоре. Началото е лесно, но после става много трудно. Случва ли ви се да откриете малко детенце, което вие сте си харесали и ви запалвате любовта му към балета? И то вече израства от ваши случаи. Да, има едно такова мъничко в Берлин, едно малко момиченце, то е съвсем малко и винаги, когато ме види, почва да танцува, но тя е съвсем малка. Надявам се да стане нещо от нея. Има ли героини, която не сте успяли да
превъплатите на балетна сцена? Да, има една героиня, която много така исках да я направя, но се оказа, че съм леко висока за нея. Татяна в Евгений Онегин. Жалко, може да има ли партньор? Да, така се определи, че съм повече лебед, отколкото Татяна. А имате ли желание да участвате в балетни филми? Да, ако някой път има такава възможност, най-голямо удоволствие. Аз много обичам балерината актриса на сцена. Винаги търся това. Балерината актриса, която да разтърсва публиката със своя драматизъм, с артистичността си. И това търся и в състезателите тук на балетния конкурс. Много ценя и много така внимавам да се оценява артистичността. Много е важно. Как приехте поканата да бъдете член на жури? С голяма чест и вълнение. Веднага казах. С огромна благодарност, господин Димитров, приемам вашата покана. Разбира се, това е чест за мен. Много са балетните конкурси в света, но Варненски е уникалния, защото има открито и много малко балетни конкурси си позволяват да изпитват своите участници в класическа и в модерна хореография. Как коментирате вие като специалист точно тази посока? Да, това е най-сложният конкурс, който съществува в света. Факта е, че трябва да се изпълнят 3 класически па де дьота и 2 съвременни хореографии или 6 класически вариации и 2 съвременни хореографии. Това е къртовска работа. Сама съм се явявала и знам, че съм се готвила най-малко 7-8 месеца преди да почне конкурса, всеки ден по 2-3 часа. Мисля, че има и малко така страх в цялата тази работа, защото стъпвайки на тази свещена сцена, тук са стъпвали туфлите, краката на Василиев, на Максимова, на Безсмертова, на Макарова, на Силви Гилем, най-големите имена. Когато се стъпи на тази сцена, изведнъж респекта от нея и почва така и сърцето да ти бие, защото знаеш, когато се ява на стъпя на тази сцена, трябва да съм на 100%, ако не и на 200%. Затова самата отговорност тук да се явиш е много голяма. Много голяма и трябва много усилена подготовка, не е шега работа. И когато така решиш да се подготвиш забава или да се явиш, много сериозно трябва да се заемеш с това. Защото тази сцена изисква звезда. Факта е, че всички звезди са били тук и от тук са тръгнали. Благодаря за тези откровения и ви желая не само творчески, а и лични успехи. Много благодаря на вас. Всичко добро. Така,